Нека си поговорим за тревожността. Онова неприятно чувство, което всички сме изпитвали все някога. Обикновено я свързваме с нашия ум, но истината е, че тя е двупосочна улица между психиката ни и физическото ни тяло. В това видео ще разберем защо тревожността е толкова широко разпространена в днешни дни и ще ви запозная с една изключително ефективна техника за бързо справяне с тревожността. Когато изпитваме тревожност, тялото всъщност влиза в режим бий се или бягай. Това е древен инстинкт за оцеляване. Активира се нашата симпатикова нервна система, която е свързана с незабавно освобождаване на някои хормони, като кортизол, адреналин и норадреналин. Сърцето започва да бие по-бързо, мускулите се стягат, а дишането се участява. Всичко това е подготовка за справяне с опасност. Но когато опасността липсва, тази реакция се оказва излишна и ни изтощава. Научните изследвания посочват, че когато тревожността е хронична, може да доведе до реални физически проблеми, като повишено кръвоналягане, потиснат имунитет и сърдечни проблеми. Връзката, както казах, е двупосочна. Физически проблеми, като хронична болка и недостиг на сън, на свой ред увеличава тревожността, което завърта един омагьосан кръг. И защо наблюдаваме сякаш епидемия от тревожност? Причините са комплексни. Социалните медии, например, и постоянната свръхстимулация от информация ни поддържа в едно непрекъснато състояние на бдителност. Градската среда, шумът, замърсяването и липсата на контакт с природата, бързите промени в икономиката и обществото пораждат несигурност. Хроничното недоспиване и преработване пряко влияят на способността да регулираме емоциите си. И тревожността става истински проблем, когато стане хронична и започне да пречи на живота ни. Но за щастие можем да превключим нервната си система. Вместо да се фокусираме върху неща, върху които нямаме контрол, можем да активираме нашата парасимпатикова система, която отговаря за почивката и възстановяването. Един от най-лесните начини е техниката, за която ще говоря точно сега. Нарича се физиологична въздишка. Тя е изключително ефективна и научно доказана. Тялото ни я използва по естествен начин, например докато спим, за да се възстановим и да си отпочинем. Когато обаче въздишаме и всъщност издишаме много по-дълго, отколкото сме вдишали, това позволява на тялото да изхвърли максимално количество въглероден диоксид и да намали незабавно сърдечната честота. По този начин тялото ни чисто физиологически минава от режим на стрес към режим на покой. Ето как да приложите физиологичната въздишка. Първо направете 2 бързи вдишвания. Дишайте дълбоко през носа, а след това направете още едно по-кратко вдишване, за да изпълните целия капацитет на дробовете си. Втора стъпка – издишайте бавно и до край през устата. Може да броите до 10. Продължителното издишване активира много по-силно така наречения блуждаещ нерв, отколкото обикновеното по-кратко издишване. Това незабавно изпраща сигнал към мозъка, в резултат на което сърдечният ритъм се забавя и стресът се регулира в тялото. Повторете тази техника 5-10 пъти, когато сте тревожни и ще изпитате моментално облегчение. Сега нека погледнем и науката за тази техника. Едно от най-скорошните и задълбочени изследвания е направено в медицинския център на Станфордския университет. В изследването учените сравняват ефекта на различни дихателни упражнения и медитация, като участват 111 души. Разделят ги в 3 групи. Група, която упражнява физиологичната въздишка, група, която изпълнява други дихателни упражнения и група, която медитира с осъзнатост за дишането, но без да се опитва да го контролира с упражнения. Резултатите показват, че всички групи с дихателни упражнения постигат повече положителни емоции и по-голямо намаляване на тревожността в сравнение с групата, която просто медитира. Но най-впечатляващите резултати са именно от тези в групата с физиологичната въздишка. Участниците не само са подобрили настроението си най-много, но са и постигнали и най-стабилно регулиране на дихателния ритъм през целия ден. Това доказва, че техниката има траен ефект върху физиологията. И всичко това е възможно само с 5 минути на ден. Помнете, грижата за психичното здраве е неделима част от грижата за нашето тяло. Използвайте тази техника, за да си върнете контрола в моментите, в които изгубвате самообладание. Ако ви харесва това видео, харесайте го, споделете го с приятели и се абонирайте за нас.